Къща на инфлуенсърите, епизод по 1. Здравейте, уважаеми YouTube потребители! Както може би разбрахте, това е моят анализ на къщата на инфлуенсърите, епизод по 1. Останете до края на предаването, за да чуете поредната убийствена шега на Радко. До тогава абонирайте се за канала ми и да започваме! Както виждате, аз съм с шапка. Това е шапката на предаването. Ужас! Инфлуенсърите се събират в хола по нареждане на продукцията и е време да научат смущаващи за тях новини. Ай, сега пак ще надупят. Представете си, смущаващите за тях новини са, че след няколко седмици предаването свършва и Павката и Цака няма вече да им плащат сметките за ток, парно и топла вода. Шегувам се, разбира се, аз лично знам, че повечето инфлуенсъри в къщата сами си плащат сметките. Може да не ви се вярва, може да не ви се иска, но инфлуенсър е професия. Просто някои са добри в нея, други са на принципа, айде ся, пак ще надупят. Вторият човек, за който гласувам, е Котарачето. Гласувам за него, защото смятам, че той е много скрит играч. Това го видях по време на играта с Баланса. Ти хубаво гласуваш за него, защото бил скрит играч, ама според мен Котарачето си е доста открит играч. Ако някой от вас двамата е скрит, това си ти. Дълбоко скрит в килера, ако ме разбираш. Гожда Вайб така или иначе си звучи като сценичния псевдоним на мега яка драг кралица. Уважаеми зрители, посрещнете ослепителната, неустоимата Гожда Вайб. Като Гожда и е първото име, ако не стана ясно. Супер много ми харесваш като човек. Нали, махам всички бъдици там с хомо нещата. Наистина уникален човек си. Чакай сега. Какво значи махам всички базици с хомо нещата на страна? Кои са хомо нещата? Щото, например, с трапона не бива да се базикаш. В смисъл бива, ако по това си падаш. Щото нали знаете, че думата базикам идва от турски и значи нещо много конкретно. В този ред на мисли базик с хомо неща си означава също нещо много конкретно. Както е казал народа, щом се обичат младите да се базикат. Май така беше. Нищо лошо няма в това. Моята професия явно много го дразни, явно се комплексира, че една жена може да си изкарва парите сама, че не може да разчита на някой друг. Смятам, че това е достатъчен довод аз да го дразня. Все пак аз не съм дошла тук да се харесам на всички, както вече съм го казала много пъти. Кумбата бил комплексиран от жени, които сами си изкарват парите. Представям си как пред кумбата застава някоя счетоводителка или чистачка или шивачка и той се комплексира от нея. Според мен той няма проблем с това жените да изкарват пари, а с това как ги изкарват. Вече кое е морално или не, всеки сам си преценя, както казват фолк певиците. Понеже много хора май не знаят, казва се всеки сам си преценява, а не преценя. Не са дублетни форми, не са правилни и двете. Защото не е срамно да не знаеш, срамно е да не искаш да знаеш. Пък вие сами си преценяйте. С какво не е съобразителен комбатът? Ами, псовни, много ругаят, не се държат много като мъже. За мен един мъж трябва да е много сериозен, да се държи като мъж, а не да се държи като леке, с извинения. Не го приемайте лично. Ех, шизофрения инфлуенсърска, ти нямаш край. Имам предвид, кумбата много псувал и не се бил държал като мъж, а тя няколко пъти предложи да си покаже гърдите и задните части, за да получи ядене. Ако да не псуваше мъжко, тогава женско ли е да ползваш вторичните си полови белези като разменна монета за храна? Но най-яко е как тя ги нарича лекета и след това им казва, не го приемайте лично. А после на мен ми свалят тиктоците, защото някой бил се обидил. Ама шегувам се, не го приемайте лично. Моята първа номинация отива при Анджи по проста причина, че аз не смятам, че ти даваш добър пример на хората, които ни гледат, защото нали, няма да коментирам постоянното обсъждане на OnlyFans и какво си правила, какво са те карали да правиш, заеди какви с пари. Според мен това е мега излишно и никой от къща няма нужда да го слуша. Но другото нещо, което за мен е по-главното, е, че ти казваш на хората с поведението си, че ако ти си имало трудно минало като дете, е окей да правиш нещата, които правиш ти. Аз не съм съгласна с това нещо, защото, както нали аз казах, аз също съм израснала по този начин, но въпреки всичко не съм такъв човек и смятам, че това е до нашите избори. Просто какъв мисля, човек? Ами не си снимам милите неща за OnlyFans. Супер, който както. О боже, момент! Да не би току-що предаването да придоби смисъл и да стана една идея по-социално насочено. Най-накрая! Виждаме две млади жени, които са имали сходни премеждия в миналото, но поради една или друга причина са взели различни решения за бъдещето си.
Макар че Ронси също е имала OnlyFans, но трябва да бъдем до край акуратни, направихме си проучването и малкото съдържание, което тя е качила там, е лека форма на еротика, стилово и естетически издържано. Докато при Анджи, то нали пак е стилово издържано, но стила е кабуки. Ха, нали? Мислихте, че ще кажа едно друго нещо. Кабуки е японска театрална форма, свързана с танцовата драма. А онова, за което вие си мислите, то в него пак има драма и някакъв вид танци, ама да не влизаме в тия дебри, ако може, поне не е все още. Кабуки, нали? Втория, който гласуваме, котенцето. Коте, нямам нищо лично към тебе. Ти си в момента човека, с който най-малко комуникирам в къщата. Искам да го променим това нещо. Много ми е любимо, когато в този тип предавания се номинират и се чудят какво да измислят. Номинирам те, защото малко си говорим и искам да го променим това, затова ще те номинирам за изгонване. Къде е логиката, Дидо? Също е като гладен си, затова ще ти изям по парата. Признайте си, че на 10-я ден вече нямате идея какво да правите и искате просто да се приключва. Първият, който номинирам, е котарачето, защото ми го наби предния път, аз не остана, си оставя магарито в кълта. Според мен котарачето щеше да предпочете да се придържаш към друга поговорка. Око за око, зъб за зъб, гръб за гръб, например. Ако той ти го, и ти му го. Каквото повикало, такова се окотило. Но има разлика между обясняване и викане, защото се бъркаш. Ама дама, аз не те викам ти да ми обясниш нещо, аз те викам аз да ти обясня нещо. Смисъл, аз ако искаш да чуя твоето нещо, ти кажа, желая да ми кажеш нещо. Не, ти кажа, а ти откъде знаеш, че аз желая ти да ми кажеш нещо в случая? Еми, защото аз съм, нали каза, че предния път не съм ти казал нищо в очите и за мен комуникацията с тебе ми е по-трудно, отколкото не комуникацията с тебе, затова не си говорим. Да, за това не си комуникирам с теб, да, така и е. Затова, това ми е предостатъчно, аз просто... Добре, благодаря ти. Моля. Аз те викам, ама не те викам, а ти откъде знаеш аз какво викам? Аз викам, че нищо не разбрах от вашето викане. В този кратък диалог с думата викам беше злоупотребено. А и те се объркаха, защото използват викам като говоря на висок тон и като викам някого да дойде. Но това е сложна концепция, сложна материя. Да ти викам ли такси, викай ми както искаш. Просто е, нали, мисля, че казах достатъчно. Дори си говорихме на много сериозни теми с нея, които доста неща тя ми обясни, аз си казах и така... Аз смятам от моя гледна точка, че аз прямо нея съм заровила томахавката, не знам за нея. От моя страна е искрено, надявам се и от нейна страна да е. Аз въобще не съм дигала томахавка, ако трябва да съм честна спрямо теб. Ама големи сте индианци с тия томахавки. Въпросът при Анджи обаче е не дали е заровила томахавката, а къде я е заровила. Единствената томахавка, която няма да бъде заровена никъде, е томасхавката на Томас. Схващате ли, щото е Томас? Томас Хавка. Извинявайте. Номинирам се за изгонване от собственото си предаване. Щото много викам. Никога не бих нарекал жена директно в очи да го кажа. Ба, или... че ми го каза 4 пъти. Не съм ти го казал. 4 пъти всичко е било каза. В рамките на абсолютния базик. Ти просто явно първия ден не си ме разбрал, защото после дойде ми се жалваше да ми обясняваш как те приема. Пак аз не съм те бил отритнал. Ако съм бил отритнал някой, ще я отритна още първия ден котарака или да стане нещо с него. Момчето се държи абсолютно адекватно и нормално. Значи, имайте го предвид. Ако решите да се базикате с някого, наричайки го с обидни думи, има шанс той да не ви разбере още първия път. Затова до откат, докато не ви разберат топ смешката. Послушайте ме, аз знам какво е да не ви разберат смешката. Ами моя речник бих казал, че е доста по-богат от твоя, както и житейския ми опит доста по-богат от твоя, така че ако искаш да излезна от ролята ми на шоумен и на човек, който ще си прекара времето малко по-забавно, мога да го направя без никакъв проблем. В дебат няма да спечелиш и една точка. В дебат нямало да спечели и една точка. В дебат не, но в... Еба. Съжалявам. Просто съм си такъв. Нали ви казах за тъпите си шеги? Една точка за Грифиндор. По темата с комплексите за пари. Това не знам откъде дойде, разбираш. В смисъл това... Не, относно работата ми, защото първата ти номинация беше към мен за... И то, не. Защото има... Ама това са... Не, вярно, това са показали. Аргументът ми... Е, тук ще ми чуеш целият аргумент, това са показали, аз какво направя. Като цяло Перси имаше възможност доста по-добре да представи тезата си. Анджи му се беше открила така, както не се е откривала дори и в OnlyFans. Ама нищо, другия път. Това съм чула, 30 минути. Те буквално казаха, аз номирам Анджела, защото еди какво си. Аз това виждам, това е монтирано, така излиза. Съжалявам, че си виждал, те момчета тук го казаха 5 пъти, че са монтирали, защото сме били вътре по 30 минути. Няма значение. И не, напротив, огромно значение има. Добре. Огромно значение. Главата вече ме боли, признавам си.
Искам всички да си дадем сметка, че огромна част от хората в живия живот комуникират именно по този начин. Тук виждаме пак, че Анджела не разбира, че Перси няма проблем с това колко пари изкарва тя, а как ги изкарва. Но за нея тези два аргумента са еднакви. Тя страда от един синдром, от който страдат доста съвременници. Ти не ме харесваш, защото ми завиждаш. Ще ти кажа една тайна, Анджела. Понякога хората не те харесват, просто защото не те харесват. Повярвай ми, аз знам. Иначе не изключвам варианта Перси тайно да си мечтае да е OnlyFans звезда и да произвежда съдържание за възрастни заедно с Кумбата и Марианов. Вместо Перси Арми може да е Пиърсинг Арми, защото Пиърс означава пробождам. Псевдонима може да му е Пиърс Броснан, агент 007, като 007 е размера на... Ай, стига стъпотиите, защото прекалих този епизод. Севте. Такива неща за мен са неприемливи. Момичетата за мен трябва да се образоват, да учат, да се развиват и да върват по трудния път, както съм вървял аз 10 години, за да си изграда YouTube канала и да имам партньорство, да имам така нататък такива неща, както предполагам и майките, и бащите на някои хора, в частност моята, която 30 години е работила в болница и получи инсулт накрая заради това нещо, и Саша Лой да работи като медицинска, като сестра в училище, за да не е лошо повече, както баба ми, която е работила 30 години като шивачка, жената, за да може да си изгради нормално семейство, добро образование, макар да не е била, да не е скървала по 10 000 лева, тя на мене ми е дала абсолютно всичко, което съм имал нужда и е изградила едно силно, структурирано и смятам, че доста така морално семейство, в което аз мога сега да ги предам тия неща на моето дете. Ами да, свободата на избор се състои и в това да имаш право да избереш краткия път, но по него единствено стигаш до крайната цел, без да научиш уроците по пътя. Един отвратителен въпрос се появи в съзнанието ми, а именно какво ли щеше да стане, ако по времето на родителите ни е имало OnlyFans? Но после се замислих, че още от зората на човечеството е съществувал избора на краткия път. Само че ако тогава да избереш краткия път е означавало да те изяде съблезъбия тигър пред пещерата, сега опасността е Перси да те прободе със словесното си копие. И май успя. Този Пиърс Броснан. Благодаря ти. Няма какво да кажа. В смисъл, всеки си има своето мислене и виждане над нещата, който както. Моята номинация беше с повече думи от нейния речник. Ама... Който както не е аргументация. Който както са две думи казани една след друга. Пенис фалос. Това е моята аргументация. Искам някой да ме обори. Обори моя фалос. Всеки със своето мислене също не е железен аргумент. Всеки със своето мислене и после слушаме по новините за някакви зверства. Защото всеки е със своето мислене. Да го казваш, това е супер нормално, това е професия. Това за мен не е професия. Това за мен е лесният път към успеха. Успеха в парите, а успеха в парите не се изброява в нищо. Прав е Перси, според мен. Парите трябва да са средство, а не цел. Защото ако целта ти е само да изкарваш пари, накрая като ги изкараш, губиш смисъл. Някои хора са толкова бедни, че единственото, което имат, са пари. Мисъл, в която имат доста смисъл. Сега наясно съм, че всички искаме да изкарваме пари, но по-добре е да си изкарваме хубаво. И да не си го изкарваме на другите. Освен ако те не искат да си го изкараме на тях, нали, така да се каже. Ей, голям разбирач се изкарах. Трябва да изкарам курс за психотерапевт. Да спра ли да се изкарвам? Спирам. Браво, явно всеки вече може да си влиза, да си излиза, като в OnlyFans на Анджела. Манджела. New selfie is still I die. Това искам да кажа. Който както. Който разбрал, разбрал. Оф, няма нищо лошо в голите селфита. Ама както казах преди малко, едни с тях си изкарват хубаво, а други си изкарват прехраната. Самата Анджи иска хората да не я възприемат само като OnlyFans модел, но на цялата тирада на Перси тя отговаря Nude selfie still I die. И пак казва, който както. Това не е нищо, Ангела. Престани, който както. Транспортир пергел. И завършва с кой разбрал, разбрал. Това не е някаква философска теза, която е трудна за разбиране, че чак някой да не я разбере. Ти каза, че ще си правиш голи селфита до дълбока старост. Ние всичко разбрахме. Благодаря на всички, с които общувах. Радвам се, че бях тук и че аз показах, че реално не всичко е така, както изглежда. А поне аз така смятам. Кой какво мисли, мене ме боли дупето с извинени, даже и без извинения, така да го кажа. Анджела напуска къщата. Но забележете, вместо гъза, тя каза дупето.
Къщата на инфлуенсерите е възпитателно предаване, в което човек може да се промени от гъс към дупе. Как точно тя е успяла да ни покаже, че нещата не са такива, каквито изглеждат, ние не сме сигурни. На добър час, Анджела, ние подозираме, че ще те видим в поне още няколко реалити формата, така че до нови срещи! И ако мога да бъда сериозен за малко, искам да ти кажа който както. И наистина го мисля. Смятам, че са правилни с начин на мислене, който те имат, защото тя просто много се различава. Знаете, че хората, като казват истината, не са удобни. За по-младите ни зрители, едно време ние слушахме музика от аудиокасети, те бяха с лента и се случваше понякога лентата да влачи и звука съответно да излиза провлачен, бавен и дразнещ. Не знам защо ви го споделям, просто се сетих. Защото Гош да Вайб говори, се едно са го натиснали отгоре. Защото тук в тази къща истинските хора не се оценяват, оценяват са простащината, селянията и дволичието. Добре де, ако се оценяваше простащината, ти нямаше ли да си в безопасност? Две цици за два хляба, даже с пиърсинг. Дават ми 400 долара да гледам как мъж такова прахосмокачка. Също така, истински човек не означава автоматично добър човек. Аз може да съм истински тъпанар, например. И съм. Отивам да си махна топката в гърдите. Гърлото. Ето към от гърлото. А сега, след като е на свобода, Анджи може да отиде и да си слага топки в... Ма това е вярно и за всички други участници. Свобода за участниците в къщата. И за топките. Защото Александра Гърдева казва, отивам да си махна топката от гърлото. А някои излизат, за да си сложат. Нали? Да не си обяснявам шегите, защото... Нещото, което аз най-много харесах в тебе, че си. Такава душичка, емоция и ти не се страхуваш да я покажеш. Не, не, аз съм си аз. Това е... Не от селфи с тилай, дай! Сори, мотори! Айде, мила, не искам да се разстройваш и ти. Сори, мотори е една стъпка по-нагоре от другата и крилата фраза който както. Поне има рима. Нещо като на Радко римата. Анджела, манджела. Това аз какво си снимам? Ще го снимам още на тройна цена. Така съм решила. Примера на Переси с родителите му да си го заври в газа. Не знам какъв пример ще даде на детето си и как ще го запита, но не е мой проблем. Понякога няма смисъл от шеги. Няма смисъл от коментари. Просто ми се иска всички, които гледаме този отказ, да го осмислим. Не да съдим Анджела, а да си направим точните изводи. И да не си ги заврем там, нали, където тя каза. Ни от селфи стилай дай. И не знам, според мен всички хора, колкото и не имаш някакви предразсъдъци, първо трябва да видиш човека и след това да го съдиш, защото... Аз това направих една седмица с колежката горе, но тя не мога да ме приеме. В смисъл, това са такива елементарни манипулационни изказвания от сорта, много ми беше трудно действат. Само ще си позволя да те поправя, Перси. Изказванията не са манипулационни, а манипулативни. Манипулационни в манипулацията. Където, разбира се, не ти пожелавам да се озовеш, защото там, например, поставят подкожните инжекции, а ти, доколкото разбирам, не си падаш по това. Аврамов дом, уважаеми зрители. Сега, за всички, които останаха до края на този епизод, вие получавате своята награда, а именно ще чуем поредната шега, която Радко сам си е измислил за къщата на инфлуенсерите. То имам такива статистики, където са, нали, знаете, тия схемите. Да. Не знам как се нарича, то не е схемия, ами даже не знам как се нарича това, честно казано. И? Ами нещо паднало ми е драстично и то много драстично. И когато ми падне сега това нещо... Сега ще го дигнеш с спаляването, не се притеснявай. Подкаст Анджела говори за статистиките в платформата, в която кача преизвикателно съдържание. Не може да обясни какво е паднало, но от включването на АХ се разбираме, че като се върне ще го вдигне. Е, със сигурност ще го вдигне като започне да качва, но до тогава ще пада и спада. OnlyFans е като Димчо, сваля се, дига се по цял ден. Браво! Благодаря. Моля. Жив и здраве, да си дай си ми микрофонът сега. Уважаеми зрители, това беше. Каквото можахме, направихме. Абонирайте се за канала, ставайте членове, последвайте Радко във всичките му социални платформи, които притежава, нали? И общо взето помогнете на това момче да намери пътя в живота си, да се сваля и да се дига и да го прави по цял ден.
Заповядайте, минете, само вие не сте минал, давайте. Можете също така да използвате функцията Суперчат, както казах, да станете членове. Може да си купите тениски от линка, който съм го оставил по-долу. Можете да се възползвате от 14-дневен пробен период за Storytel. Също така имам 10% отстъпка за Слинготека, нашите приятели, които ми дават прекрасни неща за бебчето. И въобще, каквото искате, между другото, ако ви се струва, че имам някъде петно от повръщано на тениската, то е защо? Защото имам петно от повръщано по тениската. Но това аз го наричам пагони на бащинството. Така че много е хубаво да имаш петно от повръщано и то за разнообразие да е от твоето бебе, да не е от някой прием от членовете на РДМК или от теб самия. Между другото, не знам дали забелязахте какво пише на шапката ми, но това е магаре на английски, да не си помислите нещо друго. Сега тук надявам се да ни ограничат клипа, защото се вижда задник в кадър, но какво пък толкова? Нали? Както казва Анджела, на мен ми е през магарето. Да. И така, много е забавно. Днеска не мога да кажа, че съм във форма, а уж съм се наспал. Но какво такова? Ние не може всеки път да сме, нали, на 100%. Опитваме се, но каквото такова. Раде, добре ли си след втората шега? Много съм добре. Така казвам, момчето. Това е. Ох, тръгвам си, за да се върна отново. Това имаше една песен такава. И как да те върна? Що съм закъснял? Не, чак, извинявайте. Понеже тук има хора, които си просят някакви неща, къде искаш абонати? В Топлофикация ли? Не, там имам сметки за почне. Ела, 92 души ми трябват за канал. Значи един от поредните хора тук, които ме номинираха, не знам и аз защо им правя услуги, ела, ама не да говориш, само да те видят хората. Значи, а кажи си канала кой е? Какво е това? 92 души ми трябват. Ти 12 показваш. Кажи името на канала. Ивайло Герасимов. Ивайло Герасимов. Ако... Ивайло Герасимов. Да, разбраха хората. Абонирайте се за канала му, където има дейтинг шоута и някакви други неща. Покажи тениската. Това е тизър, да. Така. Това нещо скоро време ще се появи като продукция в YouTube, Златните резерви. А колко струва това лого да се направи, ако знаете въобще. Просто тук са крупни суми. И така, абонирайте му се там за канала Ивайло Герасимов, 92 човека му трябва, за да си удари газа в тавана. Ти на твоите даваш им някакви гивове, някакви бонуси, някакви подаръци? Имам промокодове. Ти какви подаръци ще дадеш? Аз съм по-ларш от тебе, ще им подаря нещо. На хилядния абонат ще подаря нещо. На хилядния абонат, не на хилядния, на хилядния. Станете членове. Станете членове на моя канал, на неговия станете... 92. Фалоси. Айде. Айде, да, много дълго вече. Стана и е отекчително вече, да. Айде, да. Еми да. Нямаш микрофон, така че... Това е чудесно. Да ми говориш на... Нали. Радко, какво въртиш тази леща? Анджела. Между другото, подозирам, че първа чега ти беше по-силна, но и тази с свалям се, дигам се, пак не беше зле. Дерзай. Спирам си брошката. Достатъчно. Ти там ли си пишеш шегите?